Здравейте хора, аз съм Село БГ и днес ще разцъпваме на The Forest, както виждате. Започнаха. Какво сме правили? Да, аз съм просто влязох. Аз трябва да се Значи спуча. Ние започнахме да играем и сме играли много малко време, обаче вече знаем много за The Forest. От началото, когато започнахме The Forest, да не ви казвам какво се случваше там. Да. Като срещнахме канибали и там се върнем умря един път, но след това направихме, тя беше бъгната в един камък и не може да влизаме. И намерихме начин, накрая намерихме начин да влизаме. И беше много... И забрахме си сейфнем. Всъщност ти си сейваш, аз не си сейвам, защото не знаеш, че и аз трябвам. Добре. Така хора, както виждате, той World има достъп. Дали сме си спали село или до това? Знаеш каква постройка има? Ако знаеш каква постройка има, има и някакви потрошени лодки. Аз съм вече тук, намерих вестник. Ела тук при мене. Побирам нещата от самолета. Имам 26 такива розовки. Така хора, ще ви покажа един хак. Откъде? Розовки, брат. Аз и едно няма. Нямаш ли розовки? Тук ще го получи. Нали куфърчета трябва да отваряш? Отваряй куфърчета. И то няма... има по... Ти също можеш да взимаш айтемите от куфърчетата, не само аз. На тебе си ще ги дал. Само един лук. Хората, ако намериме въже, ще му си направим лук, защото аз... Абе, не ни е нужно въже, аз знам как се прави въже. Аз знам как се прави въже. Така хора, както виждате, тук няма никакви куфърчета, ма е пълно с ресурс. Сега нека да видим от другата част на мапа какво има. Сега? Намерихме ура с лодка! Та лодка е много важна, тази върто да я взимаме. Ама не знам къде е лодката. Това е лошо. Ама не тука. Не е тука. Аре бе, се бе. Сега какво трябва, плуваме ли? От другата, на другата част на мапа има едно друго. Трябва да намерим и останалата част. Тук няма куфари, бе. Има, бе. Аз на лих момента го отварям. Е, ти тия кет си го отворил. Защо няма айтеми вътре? А, има. Аз па, няма. Парички. Как да убия един зайк? Аз съм със огнена брата, ще ги спека всичките. Абе, аз не знам къде е спална. Аз пък знам. А може би беше нагоре. О, хора, тук има яки работи. Аз съм при лодката, която е изпочупена. Вие можете да си заплавате винаги барбата, по принцип. А на мен хора са в момента ми цепи. Бре, как се махаш с палката? Сло. Аз взем си бабичката и ето, намерих спан. Добре, аз ще взема едно дърво. Дън. На мен хора, това, което най-много ми хареса в играта е боят с канибали, като ги пръскаме. И също, те са канибалите, ние сме канибалите. Абе, човек, защо не мога да го запаля това сега? Не може да запаля. Не мога да си запаля брадата. Само един път ли може? Да, но то не ми отива до края. Аз си бях запалил един път. Е, ти ми обра дървото, бе. Къде е това? Дървото, чек, като го сложи. И то се бъгна и се изстреля. И сега го няма, така ли? Дето го тук. Кво е това голямо? На дървото, така съм. Кво е това дърво, бе, човек? Ема виж какво дърво, човек. Да ти кажа, че май знам, що ми цепи. Човек,
понеже ти сега снимаш клип и ми цепи повече. Който хосва сърва. Всякът снимаш клип и... Не съм виновен аз, на мен не ми цепи. Добре бе хора, какво се случва с това дърво? Не се троши. Погледнете го колко е нахално. Щото... И това е дърво, което му пръчки. Ами много е малко. What the fuck is this? А сега чупа път две дърве. Добре, поне имаме пръчки в предишните светове. Пръчка не можехме да вземем. Не. А добре, ела тук. Ела тук да оставяме. Ела тук. Е, тук ще оставим дървото да може да... Ай, какво? Когато дървото падне и ми взете и ми чу. Някакво мега дебело дърво, сега ще го взема. Ние за тук хора ще са... Имаме много... Това хора, този клип може би ще е към 30-20 минути, защото... Толкова много. Ох, чупинка. Нещо ти падна? Да, дърво падна. Ай, стига е! Уей, стрелях се! Глей се, глей, глеш ли? Ей, не мога пак. Преди малко го направих. Я чакай. Изстрелях се, човек! Аз какво да си направя? Трябва ги сложиш едно върху друго дървата. Как да си направя настройките, така че да ми е някакво по-тумно? Ами няма се посадя. Докато е ден, само дърво ще събираме. Това е един съвет от мене. Да събирате дърво през деня и през нощта да си правите работите, защото да имате дърво. Да не отивате дърво през нощта, защото ще ви канибалите ще ви направят на нещо и по-видно. Ако сте тук близко до стана ви, няма никакъв проблем. Ама ако сте в базата на канибалите, чао на айфоните си казвайте и си казвайте и чао на всичко, което те имате, защото ако влезе там, това не може. Умрях, човек! От какво? От какво? Не знам. Не знам от какво умрях. А, от самолета ти ще се ръпи. Вярно е, в първите ни игри бях съживил и сега още един. Нито един път не си ма съживил. Тук стои път ме съживил. О, да ми вземе игрите ми си. Аз съм на един удар, да ти кажа. Аз съм на много малко кръв от това дърво. Аз ще на един удар мога. Трябваше да не те съживяваме да си умреш, защото така как. Чуви дървоята има, бе, където дават пръчки. Аз дали си направила? Не. Няма смисъл сега. То първите денове не ти идват толкова канибали, така че няма смисъл. Човек, колко повече развити там и толкова по-трудни канибали ще дойдат. Още малко и ще... Като поиграме... Ако виждате толкова много дърво, мисля това, че е към 20. Сега поиграме малко, като поиграме, може да ги отбиеш със слабо. Ние играхме 3 дена на ония път, бе. Играхме 3 дена, имаше само такива. Имаше... Да, ама бяха дошли много по-силни канибали. Едва... Един път, преди миналия ни Survivor, като играхме и там, като... Бяхме дошли на канибали. Майко, човек, щупих едно дърво, щупих едно дърво и то падна върху това малкото дърво. Кет бъд пръчки и се щупи и малкото дърво. What the fuck is this? Добре. И хора, там освен го нападнаха канибали, то и мен де. Само два канибала, но един носен, или бяха повече. Шефчета, шефчета ми нападна. Хора, толкова много шефчета, просто... Не това, другия... Той кето има... Той кето има кървава... Той кето има ръка, отгоре ми. Той кето има ръка ли? Не, там къде ти умря вътре в една палатка и там хора останах самичък срещу този канибал и трябваше да съживя Северин, но не мога да се бие.
Тамън да умра, Хелнок се схапчи и направих комбо на канибал и той умря. И после подели една жена, оставиха пълно тегли. Комбо в тази игра не може да се направи. Може, етка, бам, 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 бам. Ето така не се прави комбо. В гръб се прави комбо. Комбо се прави, ако се въртиш и го биеш, обаче той канибала пак ще ти няма как. Е, аз това... Това не ти е Майнкрафт и се си... Просто се спасихме. Да. А, бе, аз... Наши има две модерни брадви. Едната, та черната е по-хубава. Има една жълта. Та жълтата може да се намери. В той има няколко такива лота. Майко мила, майко мила. Майко мила, what the fuck is this? Я виж колко дърва има тук. Я виж. Я виж колко дърва има. Тази лодка може да намериш една жълтата брадвичка, а да намериш една черната брадвичка, и двете са модерни, има та черната е по-яка. За да намериш та черната, в селата на канибалите се намира, забита в едно дърво. И как бе, ние нали това не сървайвал? Ма той има много села на канибали, човек. Той има много села на канибали. Той има много села на канибали. Трябва да търсим във всичките ви, така е. Ми, да. Ми хора, ако вижте колко много да, дърво. Да, виж, да, просто толкова много дърво събрахме. Ако сега хора дойдат канибали, ще сме безпомощни, защото аз съм на един удар. То и аз не съм много. Бре, трябва да си направим първо пейка, че... Сега ще направя една пейка, чули? И за нея май не. Трябваше въже, бе. Не, трябва два дънера. А, два дънера за една пейка. Сега ще направим дразни. Ако аз сега хора снимам клип направо, клипа направо, ужасно. Чът си. Няма си на представ. What? Аз пък изпих хапче. Защо бе? Не, да искам. Няма смисъл. Не бе. В самолета на Ех, едно хапче натиснах Ех, за да го взема, а пък дълго изпих. Бе, къде е пейката бе? Аз няма намирам. Офа ще я направя. Той има някакви две локчета. Едно локче... Пети локчета, бе. Но дърво няма. Аз добре, хора, кажете ми, да ви виждам въобще къде е тази пейка, защото на сторича нямам, на баскет я нямам. Готово намери. Къде е? Къде да я слагам? Еми е тук. Тук. Или не, до самолета, до самолета. Аз ще я запаля. Какво? Това не е пани, бе! И ми махаш я! Махнах я! Какво? Защото да самолета да я сложа. Тантелена, прозрачна, готова. Сега ще имаш ти отстрани лицо. Аз сложих вече. Какво? Не е вярно. Да ти го обръщи. Що така цепи сърва? Не цепи, ти цепи. Не, от време на време някакво... И на тебе ще цепи, на мен не ми цепи въобще. Що се една в мен? Абе, махай се от мен, бе! Абе, чакай! Ей, гати тъпите герои, защо се една върху приятелите си? Не знам. Мой смешно. Бе, хора, то аз... Супре. Сега започваме да гридим работи, защото става нощ. Аз сега ще си направя. Аз ще грида тук един огън. Аз ще сложа един огън тук. Направих огън. Сега да го запаля. Нека си да си стои запален. Че. Аз си направих лот. Да прави ли лото аз или? Не. Направих ли го? Сега беги, аз си направих лук. Аз имам лук. Окей, аз направих такова. Аз ще застреля. И защо си направи лук? То как прави? Ей, сега ще ти кажа, ма ти трябва едно въже. Трети въже, трети плод и една пръчка. Трябва ми въже.
плод, това където. Че е плод, явно. Треми плод и ми тя една пръчка. Готово. Направя ли си го? Да. Ама не мога да стрелям. А, мога! Можеш ли? Не, само се напълва това и... Айде да лягаме да спим. Ще кажеш. Или не, още малко. Или не, аз искам да не извърши дървото, да повторим неща и тогава. Ще застрелям. Може ли те застреля? Не, можеш. Ти няма как да ме застреляш. Айде пробвам. Ти няма стрели. О, птиченце! Птиченце! Искам да го убия! Искам да го убия. Искам. Аз ще направя къща на дърво. Давай вече да спиме. Добре, ама следващата нощ ще правим къщата и хера. Човек, ще бъдат канибалите, аре. И колко? Сега ще е ден, нали? Да. Ама за да си направим стрелини, трябват те. Трени перо. Трени перцени. Не знам на кое дърво да си. И няма някое по-голямо дърво. Вижте чак къде има по-голямо дърво. Е, тук чак. Трябва някое дърво къде няма. Къде да е по-близко, аз искам. Е на това тук. Да, ама виж има много листа тук. Ама те ще са махнат, бе. То не може да се сложи тук. А, може. Добре, тук сега ще го правим. А, ама ще не трябва, въже. Нищо не може да направим от код. Сложи ти въжето, че аз вече си изхабих код за въже. И аз изхабих. И аз не изхабих доста. Ими... Нищо, просто ще лефнем от играта и пак ще влезем и ще уберем куфарчето. Чакай, аз знам как да направим една, която не е нужна въже. Къде е на дърво и не е нужна въже. Не, не искам. Да ти кажа ли коя? Не. Няма... За нея не е нужна. Кво ни купа? Само къде е с едни други стълби. От дърво стълби. Нищо. Не е с въже. Вижте колко много дърво, даже май ще ми стигне за къщата. Хора... Аз сложих го. Вече 24 дърво сложих е от тук, от нашите запаси. Ние ще направим къщата от нашите запаси, бе. А, бе, то те запаси нещо много бързо са. А, видяха не ба, а не гуща. Не, едно не ми стига! Как едно не ми стига? Е, хора, това, тия запаси са много мизерни. Как няма едно да не стигне? Едно. Ето 34. От 35-34. Вау, колко мизерно. Аз вече чупя дърво. Добре, давай. Аз ти... Абе, това не е дърво, май. Това е такова за пръчки. С това се чупи бавно. Това е за пръчки. Казах ти, че е за пръчки. А ти тъпото. Толкова за пръчки, па толкова на време се чупи. Аз по-добре ще чупа едно е такова гигантско дърво. Добре, аз чупа гигантско. Те на ние къщата тук, че... Ма и аз чупа гигантско. Гледай да не чупиш там, където ти е къщата, където ни е къщата, че... Не, аз много по-надалеч. Аз то вече пада. И моето пада. Аз айде. Вече имам. То още моето пада. А, пада. Аз го сложих. Моето пада. Аз сложих. Не! Аз съм първи. Не, верно, аз го сложих. Листата ги няма. Листата горе-долу ги няма. Кое ги няма? Още малко. Листа. Подърво. Да ти кажа, че много скоро... Стане много. Ма след много време. Айде събираме дърво пак, че... Просто, ако не бехме хапчили за легло и за... За легло, може да ни стигнем направо за къщата. Боже, не, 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 не. И само...
Все още не срещаш канибали. УТФ намерих. Вече е 19 минути този клип, както виждате. И мисля след малко да го спирам, защото много време става. Много канибали! Тук има локчета. Слави нещо крещи там. Канибали, канибали. Къде канибали? Гонат ли те? Видя цяла група канибали. Не, цяла група канибали. Еми по-добре да не отиваме при тях. Те идват, те идват бе. Отивай в самолета. Айде в самолета. Те така могат да ти кажат, те могат да скачат вътре. Няма ли вече айтем в този самолет? Сима, само едно хапче имаш. Аз ги обрах. Само едно хапче имаш. Друго късната в къщата. Много забиваш като не говориш. И ти понякога. Там ли? Човек, тяла група канибали тичаха. Знаеш, че канибали сръжат пенера. Мъртене. Ууу, ще падне върху самолета. Падне върху самолета това. Не се чуда как това не подеха. Майко, ако бяха да подеха. Аз се чуда как. Как събираме толкова много дърво за толкова малко време. Аз даже се чуда как ли не му видяха. Чакай, те даже ме видяха канибалите. И видях как тичаха към нас. Ма, хора, аз съм мега гладен, нямам. Какво да ям, какво да пия? Ще пия, има огън до самолете. Добре, трябва да убивам животни. Пава на тем дървото. Дървото се изстреля. Хора, ако сте видяли дървото, което се изстреля и отиде някъде, ето го. Дайте, коментирайте или пък дайте лайк на клипа, защото това е мега якото. Ето, пък не го видях. Колко много дърво съм минаме. Нека да разчупим това. А очаквайте това на нещата. Чупа дървото точно до тук ми по къщата. Аре, това дърво е камен. Групката канибали направо мъпа на страх. Че би цяла група канибали много че. Какъв е тоя слонкият кояз? Какъв слон бе? Нищо гледаме на деското като бители. Аз не мога да се страми си да взема себе. Матяна, нали на село е била, бе? И да, беше. Тук то си дойде. О, хора, колко много дърво, не знам. Просто... Абе, нали ние спахме? Има ли пак работи в куфърчета? Не. Айде да отидем там, къде? Айде да отидем на едно място, там има куфър. Какво има? Перфектно. Направо. Перфектно. И за нощта става нощ пак, да. Не, още не е станало нощ. О, ела тук, бързо, ела! Не знам къде си, не те виждам. Ударих ми джакпота, ударих ми джакпота. Ема. Какво? Ударих ми джакпота. Е, това ти не го ли видя? Аз нали ти казах, че има такова нещо? Тук има... Но ето това тук, като покатериш, има въжета и други неща. Бързо. Тук ли има по скалите? Да, тук даже има бомби. Уха. Що не ми каза? Еми, нали ти казах? Всяка една има неща. Ама ти сега ще ги вземеш, няма смисъл. Ама той на теб ще ги дава. Да. А, да, тук има снакчета. Ма не са стакчета. Е, къде е въжето? Аз въже не взех. Тука няма въже. Има. Ами, тяхно някъде тук те се понамери.
Ма тук има неща, които са важни. Скачам! Водна бомба! Туш! Би трябвало тук наоколо да се намери. Ааа! Ние тук може да щупим и тук. Канибали! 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 Видя ли къде ходи? Мхм. Виждам ги. Качвай се бързо. Качвай се. Те са си викат. Те са си викат. О, виждам ти дуб. О, горе има хапче. Е, паднах. Защо не бутна? То няма как да съм табутна. О, тук има молотофи. Тук има и хапчета. Има и разни други работи. Тук ти има молотофи и ги може да фурнем по канибалите. Къде бе? Би трябвало да си ги взел. Е, аз нямам молотов. Би трябвало да си ги взел. Нямам такава бомба, като твой. Би трябвало да имаш. Нямам. Аре, смахни. Аре, ти ми обра всичко. Къде? То би трябвало да давай на... Къде? Ти ме страна на бъстъка, бе! Къде? Няма го по земята. Няма го по земята. Ай, това всъщност е за осветление. Ма, човек, ти току-що ма изстреля във въздуха. Аз имам някакво борт, кур, цай, куит, борт, някаква батерия, някаква платка или батерия, какво е? Добре, трябва да си махнем бързо. Скачай! Вик, тук има патица, да я убивам ли? Де? Е, патицата е! До тебе! Добре! Човек, искам да чуеш, докато бяхме там и тима изстреля във въздуха толкова нависоко и човек гледах надолу и екрана ми се клатеше във въздуха. Човек, тук във водата няма нищо! Ми, то няма нищо във водата. Аз плувам в нея и търся нещо, да има. А, тук на лодката! На лодката има въже, бе, ела тук! На лодката има две въжета! Казах ли ти аз, че има въже? На лодката има две въжета, ела тук да ги вземеш. Ох, аз нямам енергия. Ох, мислих си, че видях канабра. Човек, при лодката има... Ела, ама път, защото нямам никаква енергия. И ако канибалите ме нападна... Аз не виждам къде е къщата. Аз я виждам. Ела с мен. Какво? Да ми помагаш, ако защото нямам никаква енергия, някаква храна. Еми той аз нямам енергия. Той на мене ще... Е, сега и на мене ще ми свърши. Ууу, две въженца. Ууу, сега ли разбра, сега ли ти казах? Ти каза, че има въже. Еми има две въжета. Ми супер, айде. Аз ти казах после, че има две въжета, защото видях, че... Добре, давай да се катериме. Аз бъхнах. И така, хората, клип стана 28 минути. И това е... Мега много. Цяло, мисля и сега да го спирам. Защото не ми се качва клипа един час, който съм снимал. Ми спирам. И да спирам и да почвам веднага нов клип. И... Така. What? Да после! Чао! Хора, дано ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте палец нагоре, ако ви е харесал. Ако не ви е харесал, правите каквото знаете. И чао!